Осрах се, ай. Ха-ха! Ха-ха, добър ден! За всички пичове, с пистолети по обложките на касетките, с пушки по клиповете. Ха-ха! Ха, да ви го забия! Ха! Какви са тия бега гангсташи смешници, които градят ценностна система върху теории за политици? Какви са тия бега гангсташи, рапъри, всички вие от кои сте ми папали? Почна да ми писва, имам чувството, че полудявам, къса на моренка и запявам срещу вашите бузнища и здрава много яка псовня. Аз и хила сме се ивал майката, има малко хора, на които мога да разчитам, останалите отстранявам. Това, което правят нашите хора, ценя и уважавам. На случайни хора ръка не подавам, няма и не виждам смисъл тъпи пичове да спасявам. За разлика от тия не падам никога по гръб. Останах твърд и ще продължа да вървя по този път. Какви са тия? Не знам, нито ме интересуват, обаче като ги гледам много се надуват. Искам да питам всички истински какви са тия. А сега послание за тия. Ей, фейк, да ти го забия! Гангсташи, рапъри. Всички тия рапъри от хуят са ми налапали. Си тия бега гангсташи, рапъри. Всички тия рапъри тъшат си да ми захапат. Си тия бега гангсташи, рапъри. Всички тия рапъри капи ябълка от хуят са ми лапали. Си тия бега гангсташи, рапъри. Какви са тия, ям хартия, оле как искам да им го забия. Искам да спрат да фърлят просто тия. Искам ги като на лист хартия, с гумата да ги изтрия. Да изчезнат, да спрат да фърлят просто тия. Абе фейк, заври си пищова, ти ви изстреляй. А какво правим ние, само стои настрани и гледай. Внимавай много да не се превъзбудиш, играта не е за слабаци, ако не внимаваш бързо губиш. Не дай да се чудиш или питаш какви са тия рапъри. Или ставаш от тия, където от хуят са ми налапали. Нали имате револвери, отивайте да стреляте по глисти. Нямате място тук, буклука трябва да се чисти. Какво се оглеждаш, бе, буклук, скачи в камиона. Не да парадираш много за слава, дай ми микрофона. Ако го хвана, вкарвам огромна доза агресия. Ако не ти харесва, си кашири за новата доза депресия. Мисля, че искам отговор, да знам къде да нападам, а пък аз и знам къде респект да отдавам. Какви са тия бега гангсташи, рапъри. Всички тия рапъри от хуят са ми налапали. Какви са тия бега гангсташи, рапъри. Всички тия рапъри тъшат си да ми захапат. Какви са тия бега гангсташи, рапъри. Всички тия рапъри капи ябълка от хуят са ми лапали. Тия бега гангсташи, рапъри. Всички тия рапъри лайна са ми яли от флеша. Много въпроси, отговорите изчезват в тълпа от смешници. Всички фейкове станахте критици, фалшиви маняци, запазете сега и за винаги тишина. И без това сте a.k.a. халкаберите в тая музика. Вече знам колко си напред с материала. Ти си също като курва, която тялото си е продала. Секс за пари правиш, стой си там в гумната и кълта и дано да се отдавиш. Алчен рапър къстере, алчен рапър за пари с тебе. Алчен бега гейта шит къв си ти, бе. Ама честно да ти кажа, хищ на мен без за тебе. А човек от теб, какво може да преотрие? Някой пак с по-дебела пачка да му го забие. Не за това, за тази музика, за тази мания. Хуят си ми лапо, далеч си от тази инвазия. Пак питам какви са тия рапъри. Всички позори от хуя сте ми налапали. Вземи стани фани и самани от тук. Живеем в България и ще имаме достатъчно буклук. Пак питам какви са тия бега гангсташи, рапъри да им го забия. Техен гъс, мръвката да крия. Тия бега гангсташи, рапъри. Всички тия рапъри от хуят са ми налапали. Тия бега гангсташи, рапъри. Всички тия рапъри тъшат си да ми захапат. Тия бега гангсташи, рапъри. Всички тия рапъри капи ябълка от хуят са ми лапали. Тия бега гангсташи, рапъри. Всички тия рапъри от хуя са ми лапали. Какво да кажа още? Ти си написал, нали? Знаеш какво да кажа? Това не е дошло.